Здравейте хора, аз съм Коцев. В този канал до сега се качват песни само. Това ще е първия влог в канала. Целта на тия влогове искам да покажа като цяло моето ежедневие. Аз се занимавам с браснарство. Имам си собствен барбаршоп. Коцев барбаршоп се казва. Искам в този канал да покажа контент, моето ежедневие, браснарство, бойни спортове, как се опитвам да ставам все по-добър, как се опитвам да ставам рапър, едно от хобитата ми. И ще видите доста интересни неща. Първия влог днес ще е с тематика пътуване до морето. Събрали сме се компания, отиваме на море. Ще има включвания от пътя, ще покажем пътя и ще има седмичен влог от канала как тренираме и се забавляваме. Тук кой държи район? 100% проба, не експертиза. Идва от Колумбия на Пуело в Риза. Не дай да пееш, знаеш. Цяла крема си изял. Всичко тежи тия 100 метра, нема си минал. Жанър сменят, аз ли нещо съм се объркал. Ти за много лъжиш, случиш как става без капитала на хия цари. В София няма значение, ако ще е 1 часа задръстване, винаги задръстване, винаги, няма значение. Ще звънна да минем да сейм, дай да го врътнем, да се посмеем. От тема на тема ти кам, най-голямата схема е дай да засеем. Ще звънна да минем. Сега в следващите кадри ще ви покажа как пребивам целия въздух. Let's go! Стигнахме до морето. Вие да се насладите малко на тази гледка. Сутрешна, в 5 сутринта. Включване след като поспахме. Бяхме много изморени от пътя. Не съм снимал пътя почти, защото беше много тъмно и много валеше и нямаше никакъв смисъл. А и все пак сме по магистрала, не е хубаво да снимаме. Защото да не стане някой инцидент. И отиваме на плаж. Лятната форма горе-долу е тук, ама само горе-долу. След малко ще има и още някакви пускания от плажа. Тук отивахме към плажа и сега ще ви покажа на какво се натъкнахме. Ей! Ей! What the fuck, брато? Бебешор. Да снимай ни гадните пръсти, бай. О, какъв е сладък, бе, брат. Седнахме да хапнем до плажа на заведение. И така хубава благословение има от Бога. На такава красива гледка да ядем такава хубава храна. Слава на Бога. Сега в следващите кадри ще видите как отново заприличвам на човек. Включване от другия ден директно. Моя личен барбар дойде до морето да ме пострижа. Пуста. Така бе, мой човек. Дойде да ме пострижа, да ме свежне малко, защото малко за плажа трябва да приличаме на хора. Обикам си. Това вече е друга работа. Обикам си улицата на София. Калифорния. Сирето е най-големия е. Само файр и пак файр. Ето малко кадри от плажа, сега ще ви покажа как тренирам. И директно и към другата тренировка на другия ден. Трети ден от морското приключение.
Няма кадри от плажа в първите 2 дни, защото въобще ми се занимаваше. Сега отиваме малко да потренираме. Видях, че на лостовете на центъра в Стария град имаше круши са закачили. И това яко екипче. Ще съм с него на моите братчета от Gorilla MMA Team. Голями машини. След малко ще има включване от лостовете от крушата. Изкарах звяра. И от стикерите сетих по принцип главната идея на канала. А тя е да прославим Бога. Не искам да звуча като някои хора, примерно. Някой ако гледа влога, не че съм някакъв известен, ще каже, че се правя на Firedot, изключително ме вдъхновява. Може би съм израснал с него, с неговата музика. Слушам го от 2017 година. Мога да кажа, че наистина много ми е помогнал. Много. Изключително. От неговата музика ми се е засилила и вярата в Бога. Като цяло искам да прославя Бога, да се благодаря, че днес съм тук, че съм жив и здрав. Като цяло хората забравяме да благодарим за някакви такива елементарни неща, като например да се събудиш сутрин, да имаш живи родители, братя, сестри, ближни, които да са до теб, да имаш възможност да тренираш, да живееш. Като цяло забравяме това цялото нещо в днешно време. Така че хора, благодарете на Бога. Бог е един, Исус Христос, Той е велик, Той ни обича. Живейте за Него, борете се за Него и не се подавайте на дявола. Нека бъдем войни на Бога, а не някакви просто, как да го нарека, някакви NPC-та като в някаква игра. Просто съществуваме и правим едно и също. До после. След тренировката намерихме уникален спот тук в Стария град, Созопол. Ево се станете малко се вика на камерата. Постава, бе! С брата и Велия. Мангала. Его и с другия мангал. Поста. Поста. Браво, бе! Пореден ден на плаж. Отиваме. По-рано се разходих по Созопол и най-накрая една от целите ми се сбъдна. Видях с Петър Драганов да си направим една снимка. Тук е някъде число да видите. Това е може би любими боксер, даже любими боксер в България това. И сега като се запознах с него, наистина много готино момче. Говори си с мен, не се надува, не се прави на някакъв гъс. Много голем пичага. Отново сме благодарни на Бога, че имаме възможност да сме живи и здрави, да се събудим, отново да имаме храна, вода на масата и да сме толкова благословени, да сме на море, да се радваме, да обменяме щастливи моменти с приятели, с братя. Трябва всеки ден да се благодари на Бога. Той постоянно ни обича, въпреки всеко едно беззаконие, което ние вършим. Малко тук взимам багаж. С плажа.
искам да ви кажа, че живот без Бог е нищо. Ние в момента сме на море точно в периода July morning и изключително много забелязвам тази тенденция, че всеки е дошъл тук, може би не толкова си скара как си трябва, хубаво по-старому, както си трябва да си скараш на морето да си починеш, и да си сварят главите, да дадат безумни пари за огромни количества алкохол, да се матират тук, да правят плажовете всичките в бокуци. Даже един клип става много известен мисля, че от плаж Смокиня, там след някакво парти бяха направили всичко много тежко мазало. И за какво трябва да сме такива? Не може просто като нормални хора да плажуваме, но това вече го няма и смисъл, колкото и да ви звучи досадно. Такова Лукавия почва да си показва рогата всяка година повече и повече, завзема света и се вижда. В смисъл, тук в Созопол ние сме дошли да си почиваме масово млади момченца. Аз не че съм много голям, на 23 години съм, но такива тъманзели книжки на по 18-19 години, скъпите джипове, гледат на криво, заяждат се, подвикват, това, а момичетата там направо по принцип не иска даже да остане и без коментар. Облеклото е под всякаква критика, смисъл. Не се замислят, че са примерно дъщери на някой човек и този човек може да ги мисли, да страда за тях, и отделно в смисъл за бъдещите им приятели. Примерно след време появява се едно сериозно момче, който ще е мъжа на живота й, някой машкар истински от малкото останали, и казва: искам сериозни отношения с тебе. И той бата и разбира миналото, и тя е: ходила съм по екзета, правила съм още там някакви неща. Сами ще се сетите за какво стана въпрос и как тя да е сериозна жена, как тя ще се грижи за деца, как ще отглежда семейство. Няма как да стане. Ама няма смисъл такива теми да повдигам. Просто исках нещо кратко да кажа. Няма да разваляме настроението на влога, така че до после ще има още някакво включване. Тук отидохме на църква, най-накрая от 4 дни църквата работеше. Отидохме да си запалим свеж, да си кажем молитва, и това са кадри отвътре да ви покажа колко е красиво, как хубаво си поддържат хората църквата, колко свежи са рисунките по стените, и много се радвам, че просто имаме толкова много православни храмове в България. Това просто е уникална благословия. Директно включване от морето, обаче се преместихме в Рила. Сега сме в Рилския манастир. Не съм бил тук около 8 години и не съм идвал лятото. Идвал съм само зимата. Не мога просто да ви опиша колко е красиво и за какво става въпрос. Тук ще сложа снимки някъде след малко да ви покажа. Много е красиво. Не можах да снимам отвътре, защото е забранено да се снима. Обаче страшна красота. Просто трябва да се осъзнае вярата, колко чиста форма на любов от Бога е това нещо. И като дойдеш на място като това, как душата се усеща чиста и истинска. Тук има много хубав църква с уникални икони, уникални магнити, и си взех пак Библията, защото аз я имам в малък вариант. Имах я пак в голям вариант, обаче я подарих на едно семейство за Велик ден. Просто така го почувствах тогава. Те хората
когато им я подарях, не ми се видяха много заинтересовани, но просто не знам, може би Светия Дух в мен говори. Просто така го почувствах, това го направих. Не съжалявам за нищо. Парите не са важни в такива ситуации. Семейството беше в нужда. Тогава напазарувахме им храна и тем подобни неща и просто ми дойде като някакво спуснато отгоре. Аз така го усещам. И просто подарих Библията на човека и той има малки деца. Помолих му се, нали, да чете, да се поинтересува малко. Той уж ми обеща, че ще им чете, но нямам връзка с тези хора. Бог да ги благослови. Аз им пожелавам всичко най-хубаво. Децата са малки. Дано израснат по хубав начин и всичко да е точно. Бог да ги благослови, Светия Дух да работи при тях. Наистина живот без вяра е изключително страшно нещо. Хората въобще не го осъзнават. Не осъзнават колко сме загубени, колко всичко просто, като се замислиме всичко колко е материално и просто не се замислят, че ако материалното си тръгне, си тръгва и любовта. Това не е истинска любов. Любовта е когато има трудност, тогава се вижда кога е истинско. Красотата на манастира просто е неописуема. Стаите, които са тук, как са живяли нашите предци. Тук мога да се отсяда, надявам се някой ден да имаме такава възможност да разберем как се запазва и час мога да отседнем да спим тук, да усетим истинския мир и да видим. Това е истинския живот просто. Планината и Бог. Не е дискотека, не е фалшиви мечти. Коли, пари, суета. Това е истинския живот. За жалост в днешно време много малко хора могат да го осъзнат това нещо. Сега отиваме с едно приятелче на лостове. Ще разцъкаме малко някакви леки спаринги там. Ще снимам и ще правим малко силичка на лостовете. Стигнах. Его е машината тука. Чакаме. Сега малко ще се побиеме. I got my bitch that get go out and man's bitch put it into the bag. Back my dick from the east man start acting like a fucking pussycat. Man just speaking all the fucking fat. Wanna just like a type of get him fat. Just make your ink down the rat. What's that make that pussy wet? Sing out taller, dropping like water. Drunk to the troller, I'll be the border. Bitch you taller, back to taller. The watch just licking not just water. Give me my water, cold in my corner. Spat on that better come down the porter. Tony daughter, show me a hoarder. Big man never wanna be forward. Dip back, sit back. Click, click, bow. Flip back, wet back, leg kick, wow. Dip back, sit back, click, click, bow. Flip back, wet back, leg kick, wow. Shoot me a Georgia body, bitches around me, they'll go nasty. I'm looking like a yachty. Show the guys switch away with a boy. Беше каквото беше с спарингите, сега е време за малко сила. Да. Последно включване за влога. Много този влог не успях да го направя точно както искам. Но за първи влог, като не знам още къде се намирам, нормално. Вчера снимах доста малко, на морето почти нищо не снимах. Просто гледах да не си гледам толкова телефон и да си почивам повече. Важното е, че говорих горе-долу по темите, които исках. Изключително ми е важно хората да разберат и искам това нещо да го проповядвам.
Аз така го наричам, поне искам просто да го разпространя това нещо. Харесва ми този начин на живот, този лайфстайл, да се тренира, да се вярва в Бога, да се ходи на църква, да четеш Библия, да следваш стъпките на Бог, да си добър човек като цяло, да се смиряваш, да прощаваш. В другите влогове също ще говоря за това нещо. В другите влогове също се говори за вяра, за спорт. Ще покажа от професията ми как работя, както споменах по-рано, браснар съм. Ще ви покажам как постригвам, как си разговарям с клиенти. Ще има снимки от залата, кадри как тренирам. Ще има снимки как работя, видеа. И така, надявам се влога да ви хареса. Ще се опитвам да правя още някакви интересни видеа. Ще качвам и песни едновременно, както казах по-рано. Ще си развивам темите, които в началото казах. Така че другия път.